Никога не се доверявайте на имената в модерния маркетинг. Spaceback версията на Skoda Rapid е чудесно доказателство. Нейното название идва от английските думи за пространство и задница, което би било чудесно, ако не беше един досаден дребен факт. При Spaceback пространството отзад е с цели 135 литра по-малко, отколкото при обикновения Rapid седан. Седанът на Rapid, представен почти година по-рано, бе замислен основно за източни пазари като Русия и Китай, където липсата на отделен багажник е почти углавно престъпление. Но понеже колата неочаквано взе да буди интереси в Европа, Skoda набързо направи и хетчбек версия. Тя е цели 18 см по-къса от седана, което обяснява разликата в товарния обем. Но Spaceback компенсира това с по-атрактивен външен вид и с по-добро поведение на пътя. Дизайнът е семпъл и някои хора го намират за скучен, но на нас в тази епоха на все по-претруфени коли, то ни се струва изчистен и свеж. Особено ако си поръчате Rapid с панорамен покрив и издължен заден прозорец. Ние тестваме обикновената версия, но и тя изглежда приятно стегната, като току-що изгладена униформа. В нашия случай Rapid е с 1,6 литровия турбодизел на Volkswagen. Неведнъж вече сме хвалили този мотор, който ви дава чудесна динамика и безгрижни изпреварвания при среден разход от порядъка на 4,5 на 100. И това е в реалния живот, не само на книга. Можете да го вземете и с ръчни скорости и със 7-степенния DSG автоматик с двоен съединител. И двата варианта се сработват отлично с дизеловия мотор. Управлението е приятно директно и дава добро усещане за пътя. Покачването е стегнато, което е минус при големи неравности, но определен плюс в завоите. Изобщо в този ценови клас трудно ще намерите по-добре стояща на пътя кола. Единственият забележим недостатък е регулирането на волана, което просто не предлага удобна позиция за по-високите шофьори. Интериорът също е приятна изненада. Определението бюджетен поражда очаквания, които за щастие Rapid напълно опровергава. Таблото и уредите са ергономични и от качествени материали. Дори средните нива на оборудване ще ви предложат доста кожа и метал, а също и приятни екстри, като круиз контрол и електрически прозорци отпред и отзад. Седалките са подчертано удобни, дори тези отзад, а мястото е предостатъчно и за високи хора. Което ни отвежда до злополучния багажник. Вече ви казахме, че той безсрамно мами с името си и всъщност е видимо по-малък от този на Rapid седан. Онова, което не ви споменахме, е, че бие по обем почти всички останали конкуренти. Преценете сами. В Spaceback получавате 430 литра товарен обем. Новият Volkswagen Golf 7 ще ви предложи едва 380 литра. Но Rapid има и още един кос, по-голям дори от товарното пространство. Става въпрос за цената. В България най-слабо оборудваната версия с малък бензинов мотор започва от 19 000 лева. Нашата тестова кола, натоварена с всичко, което някога ще ви потрябва на пътя, струва малко над 27 000. Накратко, тук чехите са успели да постигнат най-трудното нещо в търговията. Създали са стока, която струва малко, без да се усеща евтина. И ни се струва, че заради това ще им простим дори тази дребна шашма с името.